истината или се смелява с Кери и Валето, епизод първи. Кажи друг. Другия ми профил се изтрил, не знам как. Не мога да влезна в него и така че ще казвам от този. Ще качвам от този, а той е Валентин Костадинов. И това е първи епизод. И ще си казваме предизвикателства или аз го предизвикам да каже някоя тайна или нещо такова. Да, айде. Ти как си? Сега предизвикам Вало да се качи, нали, да се покачи на катерушката и да се качи отгоре на тази врата. Добре! Качвам се хубаво. Каза? Приятелите, виждаш ли? Там си играя. Горе ли трябва да скачам? Да. Видя. Ти си се... Дай се. Ето. Включи си камерата. Готово! Качих се! Сега ще слиза. Така, значи моето предизвикателство мина, значи предизвиквам Кери да направи на синята люлка чукче. На червената е по-лесно. На червената. На червената. Добре. Още малко, нали? Ако не можеш, так не се чуе. Не можеш, нали? Кери? Почти го. Айде де! Хората скучаят. И така. Кери не успя на нищо. Нищо. Просто я страх, нищо. Сега аз предизвиквам Вало да скочи от люлката и да направи един от неговите любими скокове по избор. Ние сме си ги кръстили и той ще си избере един от тях. Мисля да направя пилешки скок. Добре, хайде. Само да се засиля. Отгледай да ме хванеш като скача. Спокойно. Ще те шипна. Гледай да не скачам върху тебе. Айде. Но ти не скочи. Добре. Скочи. Добре, Вало, кажи ми. Предизвикам ти да скочиш. Ама като мене. Ти не скочи. Добре, плъзгане. Айде, ние имаме и плъзгане. Аз ще направя скок. Добре. Не стана, много бързах. Хората да не чакат. Я как ти направя? Ще го направя. Чакам, готово. Само се снимай от аз. Ще направя обикновен скок. Добре. 1, 2, 2. 3, скачай! Браво! Сега? Добре, и сега моето предизвикателство, съм с най-предизвикателство, истина ще го питам. Добре, Вало, вярно ли е, че имаш 2 котки от дома и преди си имал още? Не е вярно, защото сега имам 2 котки, а съм нямал 3. Не е вярно. Добре, това... Да. Чак, имам клип в Жоро Костадинов, моята котата Сашка и Цвъцко. И ако искайте, го гледайте. Аз там им казвам имената, показвам ги и така. Снимаш ли? Предизвикам Кери. Ето на тази парзалка. Да скочи от тук. Е така и да скочи в пясък. Добре. Хайде.
Сега започвай. Браво! И така. Снимаме 5 минути. Чакайте, всъщност. Така. Това беше края на клипа. Долу в коментарите ни написвайте предизвикателства. Също и може да влезете във фейсбука на Валю и на мен. Аз казвам Фери Йорданова, а той Валентин Костадинов. Само че на английски го напишете. Костадинов. И Валентин. Да, Валентин, не да Валя. Добре, това беше всичко от нас. Дано клипът да ви е харесал. И пишете коментари, моля ви. Да, защото ни трябва предизвикателства, не само ние да ги измисляме, но и вие. И харесвайте клипа. Моля ви, харесвайте. Добре, това беше всичко от нас. До скоро. Чао! Чао!